И какво става, хора? Аз съм Прибой 12 и дойде DJ Начо. Не си прибой. Прибой с скин на суете, нали? Да, днеска сме в Ще чукам коняр. PvP Craft и да, малко на евентчето сме дошли. Да чукаме крави. Да, и табана. И нали, такова... играем са Jump, но next евента и аз не знам какъв е. Аз мисля, че ще е бене на крави с меч. Затова си чакаме, каза админа да го изчакаме 2 минути. Нали? Ей, от тук бе, кравар. Леко. Ти бери от тук бе. Тебе кравар е, бе. Кой пада са? И да, са тук малко се обиждаме, защото той загуби на евента, на Jump евента и аз паднах като някакъв. О, спринт! Ей! Кармин! Спринт? Не. Yeah, baby! You maybe? Чакай, сега трябва да видя откъде трябва да мина. От тук. Да. Начо. Бързо, минай го! Минай го! Не. Пък е. Как се ударих шибания талант? Ти къде си? Много напредък. Дай тъпа! Тук е мина. Дай! Приех ти. Братле, как падам, бе? Зарежи, сега го минавам настрани. Фърбе, как ми бъгва спринта? Да ти тъпото. Охо, някой ми даде спитка и му благодаря за това. Да, некъв там ще ни бие са. Глей. Глей, братле, някой ми даде спитка. Пу. Глей, братле, само може ни един джъмп да скоча. Аз съм със спитка и джъмпвам. Глей! Бати, кой ми даде тази спитка и за колко? 4 секунди? Аз? Нищо, 4 секунди. Стига, бе, братле! Пу! Що скочи там, бе? Да, викам. Идиот. Не, бе, бате! Тъпа. Да. На угатките баш. Се пребие вино. Дай тъпа, бе! Не мога, минай тука! Не, там, бе! Там е! Нищо, дай телепорт, той няма да види. Да, бе, верно ли, бе? Пу! Как го мина тия, бе, братле? Как, бе? Кой би, бе? Некъв. Идиот. То със спринт било. Да. Е само един шампион. И сега това беше и това беше всичко. Не, и Снейка. Толкова Снейка ще го мина. Не ме интересува. Минавам Снейка. Снейка няма да ме видиш. Ще го мина. Лесне. Направо. Книга Франк. Аз ще я взема. Каква ли? Къде ще е и каква ще е? Имам чувство, че този сервер нещо му остава като тичаш бързо. Какъв ли ще е ранг? Ето тук ще го чакам, защото винаги някъде ги я пуска. Ако не си тураме една спитка и това е. Не тебе.
Аре бе. То какво пише са? Не знам. Не enchantва си, не ме интересува. Абе, какво пише? Чак толкова. Ти печелиш! Търся дринарът, малко книгички, търся ги, нали? Къде я фърли то, бе? Някой да взема. Кой? Аз. Това е Дани вън. Той нали спечели на джъмпа му, ева мамата. Не, спечели той я на джъмпа. Дани Не, той спечели, той спечели. Ти върза няка ратле. О, още една! Какво става тук, бе? Дай ранг. Какъв ще е ранка? Да, бе. Дунав. Още една има, бе. Няма още една, това беше. О, са Снейк. Next event, Снейк. Не. Да, то пак иска още една. Гъч. Защо не ги мушкате в чест? Добре, как ти бе... Next event, кафе Снейк ли беше? Скуит. Какво? Скуит. Снейк. Той Жужи как е елиминатор? Още една ще мета. Бе. Няма още една на мията. Виж какво е в ръката. И книга с ранкт. Брато, така се пише. Пак. Сега не съм първи. И къде е тази? Някой я взе. Пак той я взе. Пак ли, бе? Той има някакъв хак, аз ти казвам. Може ли да я дам на някой? Може ли да я дам на някой? Не, наручвам. Снейк. На мен пълза, на мен. Пак не давам ще вървя. О! Е тук. Не интересува, тук ще. Може би малко по-натам. Но тук ще. Бе, то ще ни запута в най-големия кръг, бе. Сега тук се сети. Майка му, бе! Кой? Бе! Няма да съм за 100%. Кой? Доги. Кой? Доги. Не съм аз. Доги. Много кога. Бе, дайте един снег. Снейк, бе. Снейк. Бе, сам изхвърли от тъпия сървър. Добре, как се паузира? Я изчакай малко, дано е така. Шит. Аз я виж. Що И това лесно? беше от мен хора.